Единодушно Общински съвет Дупница гласува доктор Крум Бонев да бъде временно изпълняващ длъжността управител на многопрофилна болница за активно лечение Свети Иван Рилски. Съветниците изразиха своята благодарност към свършената работа от Мария Жайгарова. Беше поставен въпросът защо с нея не са водени разговори тя да остане на поста. На това отговориха кмета на общината Първан Дангов и председателя на Общински съвет Костадин Костадинов. На 22 декември, след сесията, която имахме, госпожа Жайгарова беше в кабинета при мен по нейно искане. Подчертавам, и тя заяви в прав текст, че договорът за управление изтича на 25 януари и не иска повече да бъде управител на болницата. Или прокурист, или в качеството, в което е. Аз казах, че ще уважа това нейно желание. Нито дума повече. Приемете, че тук след 9 ноември, полагайки клетва, стои друг човек като разбиране за кмет и старите практики, които до сега са работили по един или друг начин, не са мое разбиране да ги продължаваме. Съжалявам, че говорим в нейно отсъствие, но човек, който 3 пъти от микрофона е казал, че не иска повече, ние не стой. Вътрешното ми убеждение е такова. По-добре ужасен край, отколко ужас без край. Аз говорих с госпожа Жайгарова, аз се възприемам за общински съветник и пръв сред равни. Говорих с госпожа Жайгарова преди малко повече от 2 седмици. Напротив, тя и пред мен заяви, че не желая повече да бъде управител на болницата, прокурист. Изказа и защо, но днес ще си спестия причините, защо не иска повече да бъде прокурист. Между другото, това се е случило и предишната година, и по-предишната. И аз, именно моята идея и моето желание беше поне доктор Бонев да застане на нейното място, защото аз, като човек от тази гилдия, макар и да не съм лекар, горе-долу познавам нещата и вярвам, че той ще се справи с това нещо. Така че говорил и друг с госпожа Жайгарова. Политиката на управление на болницата ще остане същата, обяви доктор Крум Бонев. Ще ви кажа само едно, че политиката на управление на болницата ще остане същата, програмата за управление на болница ще бъде същата, ще продължиме с проектите, които сме започнали, така че няма да има никаква промяна в политиката и ръководенето на болницата. Благодаря ви много и ако ми позволите едно допълнение, ако ще ди като реплика, господин Градевски, не е диалог. Госпожа Жайгарова в по-преден разговор обеща пред мен, че напълно ще съдейства на доктор Бонев и на общинската болница. Казах ви за нейните мотиви, които е споделила, ще говоря по-нататък. Доктор Бонев, предстои да бъдете гласуван и още един път се надявам да продължи положителният тренд. Искам да ви кажа пред всички, че нашите отношения са перфектни. Ние двамата сме си помагали и ще продължим да си помагаме. И може да се разчита на нейната експертиза и най-вече на нейните контакти в София. Напълно е точно така. Добре, това искахме да чуем. Беше избрана и комисия, която да проведе конкурса за избор на управител на лечебното заведение в началото на месец април. Тя е 5-членна и освен член на РЗИ бяха включени Костадин Костадинов, Йонко Гергов, Слав Мантарков и Станислав Павлов.